В това видео ще ти покажа стъпка по стъпка как да направиш тези готини motion графики точно като Vonster. Най-готиното, може да направиш всичко това напълно безплатно с помощта на DaVinci Resolve. Така че без повече да се бавим, нека да започваме. Добре хора, ще започнем клипа, като изтеглим референция на видеото, което ще пресъздаваме. Ето това е въпросното видео. Може да го свалите по много начини. Можете просто да напишете YouTube Downloader. Ще ви излезат доста резултати. Аз лично ползвам 4K Video Downloader приложение. Аз лично го намирам за по-полезно, по-лесно за използване. След като имаме референцията, аз вече съм я изтеглил, ще влезем в DaVinci Resolve. Като вие можете да направите всичко, което аз правя напълно безплатно. Аз имам студио версията, която е около 600 лева. Вие можете да го направите в безплатната версия. Идвате на Edit Page, цъкате с десен бутон на мишката, Import Media, избирате видеото. Програмата може да ви пита дали бихте искали да промените фреймрейта на проекта. Самото видео е в различен фреймрейт от проекта. Така че ние ще цъкнем Change, за да може да е еднакъв фреймрейта. Анимацията, която аз искам да пресъздам, е ето тази. За всеки един от най-мразените стримери има и по един, който е обичан от всички. Като първо ще започнем с най-известният български стример Ателтрит. Ето до тук тук ще го рекрейтнем. Тук ще сложа един Out Range. Просто ще го сложим ето тук на таймлинията, на таймлайна. Доколкото виждам, самия едитър го е направил това в 3D environment, така че се наложи и ние да го направим в 3D environment. Ще трябва да използваме Fusion, за да рекрейтнем тази анимация. Малко по-сложно е. В бъдеще ще правя и рекреейшени за по-лесни анимации. Даже ако може, вие да ми напишете в коментарите кое да е следващото видео, което да рекрейтвам, това ще е супер. Но нека да се фокусираме върху това за момента. Натискате десен бутон върху самото видео, натискате Open in Fusion Page. Какво трябва да направим първо? Понеже аз не обичам да се започвам workflow-а така и не ви го препоръчвам, най-добре е да изкарате Background Node, бутате му алфата на максимум и с бутоните на клавиатурата 1 и 2 може да се изберете кой screen, да виждате самия Node. Ето тук имаме Media in 1, това е Node. Ако натиснем 1, ще го видим в левия вюър. Ако натиснем 2 върху Media Out 1, ще видим де-факто във втория вюър. Ще започнем като наблюдаваме какво се случва в началото. Почваме от черен екран. За всеки един от Действително имаме някаква AI снимка, може би, на Ада, нещо такова. Ще трябва да генерираме една така снимка или да изтеглим. Добре хора, аз генерирах подобна снимка, като тази клипа на Vonster, бакграунда. Аз генерирах с ChatGPT, вие може да го направите по същия начин. Даже ще атачна самата снимка долу в описанието или поне ще опитам. Така че може да използвате абсолютно същата снимка, така че да следвате инструкциите по-добре. И сега правим абсолютно също нещо, добавяме я чрез Import Media. Ето я самата снимка. Не е същата, но ще свърши работа, колкото да е нещо подобно. Сега също така ще ни трябват и снимките на ето тези четиримата. Този тук не го знам кой е най-вляво, така че ще добавя някой друг, който няма да е този пич. Виждаме Доктор Disrespect, Pokimane, Aiden Rose. Този пич, както казах, не го знам. И сега ще намерим тяхните снимки. Имаме малко промяна в плана хора. Всъщност днеска е следващия ден, понеже вчера имах да свърша малко работа. Но няма значение, ние продължаваме с видеото. Let's get back to work, guys. Добре хора, аз изтеглих подходящи снимки. Има лека промяна в състава, но това е напълно без никакво значение. Целта е просто да ви покажа как да се направи самата анимация. Нека вече започнем по съществената част. Както казах, трябва да го направим в 3D Space, така че започваме. Първо, какво трябва да направим с обикновената ни снимка? Както виждате, тя е 2D, не е 3D, така че ние ще трябва да използваме Image Plane 3D. Може да го намерите ето тук на тулбара. Просто го натискате и автоматично ще се конектне с Media Node. След това може да натиснем едно, за да го виждаме във вилъра него. За да си мърдате ето по този начин екрана, трябва да задържите ето това копче на мишката, което е, нали, централното копче, Scroll Wheel.
на мишката. Ако искате да се въртите ето така, пак трябва да натиснете scroll wheel и също да задържите едновременно Alt, за да се въртите така. Също така, ако задържите Control и скролвате нагоре и надолу, може да зуминвате, зумаутвате. Това са най-важните мувменти в 3D Space. Това не е бакграунда. Аз мисля да го направя само една идея по-голям. Ето така. И сега трябва да сложим един Merge Node. Merge 3D Node. Ще ви обясня какво по-точно прави Merge 3D Node. Merge 3D Node се използва, за да може да свържем самите ноудове. Без него не може да го свържем към никъде ноудовете. Сега тук имаме един Merge 3D Node. Ние ще сложим още един. Аз обичам така да работя с малко повече Merge 3D ноудове. Ето този Merge 3D Node свързва нашия бакграунд и сега в следващия Merge 3D Node вече ще свързваме нашите герои. Ето тук на този Media In Node имаме един Ross. Него ще го свържем пак с Image Plane, за да може да го конвъртнем към 3D. И така ще направим с останалите. Както може да видите, ние имаме малко по-различни снимки. Реших да сменя този пич тук, понеже не го знам. Реших да го сменя с Jack Doherty, понеже е доста хейтван също. Снимките са малко различни. Както виждате в неговия случай, той използва малко AI снимки. Аз малко не виждам логика, нали, тези снимки да са AI, другите да не са. Но няма значение. Някакъв AI като ChatGPT би трябвало да ви ги направи. Аз няма да ги правя. В момента имаме различните снимки, 2D снимки, конвъртнати към 3D Space и сега просто ще ги свържим към Merge 3D Node. Ето така ги свързваме. Сега в момента ако натиснем едно върху Merge 3D Node, както виждате всички са тук, малко са на купчина, така че сега ще почнем да ги разпределяме. Начинът, по който може да местите самите снимки, трябва да цъкнете самия Image Plane. След това идвате тук горе на Inspector. Тук всички Properties, с които може да работите. Ето, например, Translation-а. Ще го дръпнем по-напред. Ето така. И сега с X-Value-то. И него ще го поместим. Така сега ще направим същото и с другите. Също забравих да ви кажа, че може да ги местите и по друг начин. Ето тук, както виждате, има едни стрелкички, не знам дали виждате. Ето сега би трябвало да виждате по-лесно. Basically, синята стрелка ви ги дърпа напред и назад. Зелената нагоре и надолу и червената наляво и надясно. Това е друг начин, по който може да ги местите. И двата начина си имат своите ползи и се употребяват в различни ситуации. Добре, сега видях, че съм направил лека грешка. В смисъл, то не е точно грешка, просто съм работил от грешната страна на снимката и самите стойности са в минус, така че ще ги оправя набързо. Добре, ето така вече стойности са в плюс. Камерата изглежда сякаш между Dr. Disrespect и Pokimane. Да, има Smooth Motion и изаутва самата камера. Smooth е. Има винет. Ще го сложим след малко. Ще сложим още един Merge Node. Както казах, обичам да работя с повече Merge Node-ове, да ми е по-организирано. Така че на следващия Merge Node ще сложим камерата. Самата камера ще показва финалния резултат. Все едно се снима буквално някакъв филм с камерата. И сега ще сложим един рендерър, за да може да видим как се получават нещата. Аз бих искал камерата да е малко по-нагоре, да се вижда самата порта, може би. Нещо такова. И след това самата камера може да я keyframe-нем. Z-валюто. Може да го keyframe-нем. Изглежда, че някъде ето тук свършва самия keyframe. Така че ние ще го направим ето тук да свършва. Нещо ето такова. Мисля, че е добре. Сега, много важно, ако не искате така да ви спира самата камера много рязко, трябва да дойдете в Spline панела. Ето го тук горе. Spline панела, идвате, цак. Тук може да натиснете ето това бутонче горе, така ви разширява всичко спрямо самия Spline панел.
След това може да направите Ctrl и A едновременно и след това може да цъкнете F, за да ги флатеннате. Неговото е малко по-изнато, може би нещо такова. И също така ще ви трябва доста силен компютър, за да боравите с DaVinci Resolve, понеже е доста тежка програма. Може да пробвате да смените самия render type. По дефолт е на Software Renderer, това използва повече процесора. И ако имате по-силна видеокарта, може да го сложите на Hardware Renderer и може да видите по-smooth playback по принцип. Сега нека да направим така, че самите characters да имат подходяща позиция в последния keyframe, точно както в клипа на Vonster. Както виждаме, самия Aiden Ross е зад Pokimane, така че той трябва да е зад нея. Сега Pokimane ще я направим малко по-голяма. Dr. Disrespect. Той е пред нея. Ще видим после, малко ще ги аджъстнем накрая. И Jack Doherty, малко ето така. Окей, сега в момента, както може да видите, като го пуснем на плейбак, неговото видео изглежда сякаш самата камера идва между Pokimane и Dr. Disrespect, а нашата идва директно през Dr. Disrespect, така че ние трябва да го направим малко по-еднакво. Насам, ето така някакси. И пак изглежда сякаш самата камера минава през Dr. Disrespect, така че трябва малко да го дадем в ляво, да кажем. Сега самата анимация сигурно няма да изглежда едно към едно, понеже съм избрал различни снимки. Аз лично мисля, че неговите снимки, които е избрал, са по-добри, но просто не ми занимаваше да търся хубави снимки чак толкова дълго време. Идеята е да ви покажа просто как се прави самата анимация. Вие може да отделите повече време за по-добри снимки. Негова ситуация е доста интересна, понеже той зум-аутва едитъра на Vonster, зум-аутва и след това зум-инва и с някакъв транзишънва към абсолютно друг сценарий. Така че ние ще го направим сега в момента. Ето тук свършва самия movement, сякаш самия зум-ин, горе-долу. Нещо такова. Сложихме keyframe. Нека да видим как е. Както виждате, пак е linear самия line controls, така че трябва да ги оправим малко. Както виждате при неговия клип, като стигне до keyframe и то се забавя, не тръгва веднага да се зумва. Така че ние ще сложим просто един flat, spline, така. Може да аджъствате по-специфично самите keyframe-ове, като ги хайлайтнете, като ги натиснете и задържите Alt. Така му е по-лесно да ги аджъствате. Manually. Аз мисля, че този keyframe, който направих, е подобен на този, който е на Vonster. Сега в момента може да видите, че при него по-бързо сякаш си самаха самата камера. След като сме готови с този composition, 3D composition, какво трябва да направим? Идваме си ето тук и свързваме рендерера към бакграунда. Сега в момента, ако цъкнем 2 на медиалата, ще видим абсолютно също, което беше в самия рендерер node. Има малки аджъстменти, които ще довършим после, като рогата на героите. Сега почваме с втория сценарий. Ще трябва да намерим подобна снимка като тази. Успяхме да генерираме доста подобна снимка, както виждате. Сега в момента ще направя абсолютно същото. Просто ще сложа характерите, които съм избрал и ще ги аджъстна по същия начин. Вие трябва да направите същото. Ето тук може да видите в този мърч. Аз вече съм сложил нашите геройчета. Сега, както забелязвате в неговата анимация, може да видите на втория viewer, сякаш се вдигат по-нагоре. Сега трябва да анимираме самия image plane. Може отделно да сложим actually transform. Като натиснете Shift и Space, ви дава повече опции за търсене. И нали, може да си добавите, да кажем, Transform 3D. Ние ще го използваме да ни е по-лесна ориентация. Кажем, че ето на този фрейм Пресли спира да се движи. Така че ние ще му keyframe Y value-то на Transform 3D-то. Ето така, keyframe-овете мисля, че са добре. Не са точно като неговите, обаче не е точно това е целта да копираме едно към едно. Сега ще сложим същите трансформи.
Буквално просто Ctrl и C, за да копираме и Ctrl и V. Ctrl и V, за да го пейснем. И сега какво ще направим? Идваме в Keyframe панела. Ето тук може да го видите. Добре хора, сега сме в Keyframe панела. Той е много важен за тази операция, която ще направим. Ние просто ще го зум иннем стабилно, така че да видим какво се случва в действителност тук. Както виждате, това са самите ноудове, които може да видим тук в ляво. Те са номерирани както трябва. Сега ние ще грабнем самия keyframe на Transform 3D 1/1 и ще го преместим една идея напред. Така че да има някакъв time difference. И така ще направим с другите. Както виждате, доста лесно. Стана доста добър ефект. Да, keyframe панел е доста полезен, със сигурност ви го препоръчвам. Сега действително нещо, което трябва да направим е да конектнем самият втори composition, който направихме. Трябва да го конектнем към другия composition, по който работихме. Така че ще го свържим ето така. Просто дърпаме output-а на merge и го конектваме. Actually ще направим един merge node, да е по-лесно. Конектваме го. Нека малко да го направим по-организирано. Добре, така е малко по-организирано. Какво се случва? Нека да видим. Добре, тук малко сме оплескали нещата, но доста лесно може да ги оправим. Какво трябва да направим е просто да сложим един трансформ. Не този трансформ, този е за 2D. Трябва да сложим ето този. И сега просто ще го аджъстнем според изискванията. Мисля, че така изглежда добре. Изглежда, че той просто прави някакъв транзишън на самия бакграунд. И понеже той прави транзишън на самия бакграунд, какво трябва да направим ние? Мисля, че втората сцена е една идея зад бакграунда, който е вратите към ада. Така че ние трябва да сложим нашия composition да е зад това действителност. Нещо такова. И действително той просто е направил някакъв маскинг на това, на самия бакграунд. И ние може да направим нещо подобно. Аз няма да използвам точно същия транзишън, ще използвам един различен. Също ще ви го прикача към файловете. Той използва някакъв такъв транзишън, аз ще използвам ето този тук. Той е Ink Splash Transition. Просто го вързваш. Трябва да го вържите към... Нека да ви покажа по-лесно. Ink Splash Transition просто трябва да го вържите към маската на първия бакграунд. И след това трябва да сложите Luma Keyer. И както виждате, то прави самия транзишън тук. И просто му слагам един Time Speed Node. И трябва да направим Time Speed Node да е с дилей. Така че да ни мачни. Точно как искаме да почне транзишъна. Ето така. Изглежда, че малко ще трябва да го увеличим тук. Ето така. Нещо ето такова. Само, че малко ще намаля размера на самите герои, понеже както виждате накрая са малко големи. Аз ще го направя по ето този начин. Сложа един merge node. Свържа мържа към тук. Ще ги свържа тези ето тук. Ще сложа един Transform 3D. И малко ще ги scale down. И вече би трябвало да е доста добре. Да, нещо такова. Мисля, че е добре. И сега в момента какво се случва? Изглежда, че зуминва към Пресли. Затова и ние ще направим това. Ето така. Ще го сложим. Само ще трябва да направим един keyframe на X-value-то. Ще го сложим ето така. Ще аджъстнем сплайна отново. Ще сложим smooth. Ще цъкнем S. Като цъкнете S се смутва. С F се флатенва. Има разлика. Двете. Тук леко отива нагоре. Окей, тук сега изглежда, че отива нагоре. Така че ще сложим
keyframe нагоре, нещо такова. Сега ще му дадем един smooth. Така ще се дига и тук ще излиза името Ателтрит. Сега ще го направим. Ще го прекачим към ето този мърч. Просто ще сложим един текст 3D. Не, actually ще сложим даже един обикновен текст. Ето тук може да го сложим така. И ще му сложим един image plane. Ще го прекачим към медията. Избираме цвета. Сега ще го аджъснем. Той е отгоре. Фонт няма да избираме някакъв фонт, просто ще сложим някакъв рандом. След това ще сложим малко shadow, понеже изглежда, че той е сложил shadow. Ето тук малко ще го направим по-софт. И ще го дръпнем малко надолу, нещо такова. Той също е сложил и glow, така че аз ще сложа glow, ще сложа soft glow. Прям така. Нещо такова. Може да... Нещо подобно. Без glow, с glow. Така, без. Понеже вече стана доста натоварващо на системата, какво може да направим, може да дойдете в Playback, тук горе, и да дойдете на Timeline Playback Resolution. Аз ще го направя на half, да видя дали ще се подобри, ако не се подобри, ще го свалим още по-надолу. Текст трябва да е една идея по-малък. И сега какво може да направим? Може да дойдем в Image Plane и ще го keyframe basically от opacity. Така, както виждате, неговия почва да излиза от ето тук, opacity, и е напълно готово някъде ето тук. Може също и да го keyframe. Нещо такова. Тук малко повече ще го зумна обаче. И тук малко повече ще го дигна нагоре. Нещо такова. И както виждате вече, ако ги гледаме едно до едно, въпреки че малко плейбака лаги, това не е main animation. Сега ще сложим рукцата. Ще прикача всички хора от първия composition на един друг мърч. И след това мърч ще го свържа към оригиналния мърч и ще видим абсолютно еднакво нещо. Сега само какво ще направим? Ще трябва да изтеглим една снимка на някакви дяволски рукца. Добре, свалихме ето тази снимка. Мисля, че даже е абсолютно еднаква снимка, която едитъра на Vonser е използвал. И какво ще направим? Просто ще сложим пак един image plane и ще го конектнем. И сега малко ще го аджъснем. Ще му даде малко soft glow. Нещо такова. Тук ще копираме още 3 image plane и ще ги свържем ето така. В принцип е хубаво да си преименувате нодовете. Може да ги преименувате като натиснете нода и натиснете F2. Аз лично не го правих тук, но е хубаво да се прави. Pokemon ще ги аджъснем. Гледаме да е горе-долу прелепнало едно към друго, за да не станат някакви проблеми. И остана само едно на Ейдин Рос. Нека да видим неговите как са. Подобни, да, доста подобни. Нещо такова. И сега трябва да вземем Angel Ring, нали, ангелски кръг. Добавяме ангелското кръгче. И ще направим абсолютно същото, както направихме с рукцата. Ще сложим един image plane, естествено. Тук ще сложим един soft glow. И сега почваме да аджъстваме. Всеки прави грешки. И аз направих тук една грешка. Прецаках се леко. Самите кръгчета трябва да са прикачени ето тук. Ще направим ето така. Ако мазало ще стане обаче. И сега пак трябва да ги аджъстнем. Но този път ще стане по-бързо. Така. Ето така вече е добре. Малко мазало наистина, ама какво такова? Нали работи, все пак.
това е главното. Мой на ръкцата малко да дадем повече glow. Сега какво забелязвам друго? Мисля, че той е сложил малко shadow на самите герои. Ние какво ще направим обаче? Ще сложим един винет тук. Малко ще го аджъснем. Ето с винет, без винет, голяма разлика. И действителност също какво може да направите. Може да сложите един color corrector и така може да играете с цветовете на самите герои. Аз няма да го правя в този клип. Само ще сложа един shadow, сложите soft. Аз ще го сложа на max. Би трябвало да създаде някакъв приятен ефект. Ето го, виждате с шадолите. Без шадолите със сигурност прави доста голям ефект. Сега и на тях ще сложим един shadow. И например също може да направите и с бакграунда. Може да сложите color correction и да му дръпнете saturation. Също може да направите и с това. Ето така е, хора, действителност това е. Сега ще го рендърнем и ще видим какво се е получило. Пускаме рендъра и чакаме да се рендърне. И след като експортнахме едита, вече всичко е готово. Сега ще ви сложа сравнение едно до друго, да видите как сме се представили. За всеки един от най-мразените стримери има и по един, който е обичан от всички. Като първо ще започнем с най-известният български стример Ателтрит. Както виждате, доста добре сме се представили. Не едно към едно със сигурност, но идеята на клипа не е да го направя точно едно към едно, само да ви покажа методите, които може да използвате вие, за да направите подобно видео в DaVinci Resolve. Добре хора, това ще е от видеото, надявам се да ви е харесал, надявам се да съм бил полезен, много ще се радвам да оставите коментари, в които ми казвате за кой следващ ютубър да направя клип. Също така ще съм ви много благодарен, ако оставите по един лайк и се абонирате за канала, така наистина ще ми помогнете. И също ще оставя линк към всички мои социални мрежи долу в описанието, така че ако сте заинтересовани към това да се развивате като видеоедитър, да правите по-готини ефекти и анимации, може да ме последвате. Това ще е всичко от видеото, хора. Колкото по-скоро ми напишете за кой ютубър да направя клип, толкова по-скоро ще има видео. До скоро, гайс!